Пламен Николов и Чавдаров са край топката. Виждате Георги Велинов. Чавдаров. Изненадващ удар по диагонала от около 25-6 метра и в 21-та минута е 1-0 за Левски Спартак. Ще видим повторението. Пламен Николов подаде на Чавдаров. Последва малко отклонение, дрибъл. Ето го удара. Виждате през колко много хора премина топката. Велинов сякаш не беше подготвен. И 1-0 за Левски Спартак с гола на Чавдаров. А сега опасна контратака. Внимание, Йончев много добре подава и само великолепната намеса на Михайлов предотврати изравняването още при ответната атака. Много добро подаване на Йончев, което Славков просто като по чудо не оползотвори. И намесата на Михайлов бе щастлива за синия отбор. Ето виждате, топката се отби от крака му и напусна очертанията на игрището. Един гол, който непременно ще внесе оживление в действията на терена. Предстои изпълнение на ъглов удар за ЦСКА Септемврийско знаме. Отляво на Михайлов. Ще изпълни Йончев. Отново добра намеса на вратаря. Драги зрители, позволете ми да се коригирам. Голмайстор за Левски Спартак е Емил Спасов, а не Чавдаров. Между другото, двамата малко си приличат и Искренов. Великолепно изпълнение на Искренов, който се отскубна от опеката на Младенов и на Динко Димитров. И техничният му удар, глезенен удар, изпрати топката в напречната града. Имате още веднъж възможност да видите. Прекрасен помощник на Велинов бе напречната града. Момент при тичалия Николай Илиев му попречи да отправи удар. Искренов сега, срещу него Динко Димитров. Много добре комбинира с Вълчев. Искренов. И може би 2-0, да, великолепно изпълнение на Искренов. И в 54-та минута 2-0 за Левски Спартак след една много бърза комбинация между Михаил Вълчев и Искренов. Виждате буйната радост по трибуните в онези сектори на хората с синьо-бели шалчета. Напълно заслужено. Сега ще ни покажат отново този момент. Ето как започна Вълчев към Искренов. Отново Вълчев и пак към Искренов. Безински не се умя да се намеси както трябва. И техничният удар на Искренов отвоява резултата. 2-0 за Левски Спартак. 54-та минута. Със своята бързина и със своята техника Искренов е изключително опасен играч за всяка защита. Нека да се върнем назад към заключителните минути на първото полувреме и да си спомним, че той пак се измъкна от опеката на бранителите и топката, отправена от него, срещна напречната града на вратата на Велинов. Искренов се опита да играе триково и малко несериозно. Отлично подаване и може би гол. Да, 2-1. Много добра комбинация, която започна от лошото подаване на Искренов
и завърши с чудесен гол във вратата на Михайлов. Много бързо разиграно. Голмайстор Славков в 72-та минута. Имате възможност още един път да видите заключителната фаза на тази атака. Славков 2-1, 74-та минута. Амен Цветков със свежи сили. Великолепно намира на левия фланг Спасов. Петров е там. Курдов. Все още Левски Спартак владее положението и това като че ли е края на този матч. Това като че ли е края на този матч. Виждате Пламен Цветков, току-що влязъл в игра, овенчава усилията на своя отбор. 87 минута, 3-1 за Левски Спартак. Курдов, както винаги, се стреми да шутира от такива позиции. Пламен Цветков много технично, много умно преодолява Велинов. 3-1 Цветков. 87 минута. Великолепен изстрел на Йончев. Топката премина на сантиметри от напречната града на вратата на Михайлов. А ето го и последния съдийски сигнал. Виждате, дали сетни сили. Играчите в синьо се радват на своята победа в този матч, на своята 14-та, на своята 15-та титла шампион на България.